Книгата «Български митологични същества и вярвания» отваря врата към един таинствен, древен и дълбоко символичен свят. Тя събира най-зловещите, най-магичните и най-необикновените създания от българските предания. Същества, които се раждат от страха, природата и духовните търсения на народа ни. Докато разгръждаме страниците, пред нас оживяват представите за устройството на Земята и небесния свят, за силите, които управляват природата и за ритуалите, чрез които хората са се опитвали да ги умилостивяват. Книгата не е просто описва митологични образи, тя разкрива какво са означавали те за българите, какви уроци са носили и как са отразявали морала, страховете и надеждите на общността. Илюстрациите на Тихомир Минчев дават живот на тези образи, които сякаш излизат от сенките на миналото и ни напомнят за богатството на нашето фолклорно наследство. Български митологични същества и вярвания е книга, която вдъхновява да се гордеем с корените си и да преоткрием мъдростта, скрита в старите легенди. Тя е мост между видимото и невидимото, между историята и въображението и покана да се потопим в магията на българската душевност.